Здравейте, гледате Лице в лице. Лявото обединение около БСП беше разтърсено от скандали, напускане на коалицията, оттегляне на кандидат, депутати и упреци, че то е превзето. Какво се случва? Сега ще попитам Валери Жаблянов. Здравейте, господин Жаблянов. Здравейте. Вие сте част от листата на БСП Обединена левица. Защо се стигна до това все пак? Още не създадено съвсем и вече разклатено. Защо се стигна до обединението или защо се стигна до кое? Не, до обединението вече знам аргументите. До обединението се стигна и мисля, че се стигна правилно в една много сложна ситуация въобще за българската партийно-политическа система. Така че обединението е, бих казал, един светъл лъч в нашата политическа действителност. На разединение и на противопоставяне. Така че левицата в това отношение даде пример. Що се отнася до конкретните случаи, за които ме питате? Една от партиите напусна депутати, напусна се оттегля служебно Мир, да, напусна партия Мир. Тя излезе с официална позиция. Тя е съвсем ясна, тъй като е ясно, че те са неудовлетворени от местата, които са получили в листите. И още нещо казаха. И още нещо. Не само от местата. Сега, във вашия въпрос има един акцент за лявото обединение около БСП. Значи, лявото обединение не е около БСП. Лявото обединение и на сегашното ръководство на БСП, и на участниците в това обединение, ще кажа и на представителите на левицата, която се яви на два парламентарни избора до тук, е дълбокото убеждение, че консолидацията на левите сили в България е необходима. Не около БСП, а на всички леви сили. Естествено, че БСП е водещата парламентарна партия, но в левицата в България има партии, които макар и не са с широко електорално присъствие, имат сериозен кадрови потенциал. Това е безспорно и мнозина смятат, че обединението на левицата е позитивен елемент за българската политика като цяло. Несъмнено. Независимо от това, да, дали симпатизирате на левицата или не. Да. Обаче, аз пак казвам, тъкмо вече се създадохте, напусна едната партия. С няколко преци, освен зареденето на листите, и Татяна Дончева, и Славчев, говорят за БСП като за ново начало. Твърдят, че двама от водачите на листи са свързани с Пеевски. Този аргумент според вас сериозен ли е? И трябва ли да му се обръща внимание? Защото... Значи аргументът за зависимостите в българската политика е много сериозен. Говоря за тайните зависимости. Явните отношения са ясни. Аз винаги съм предпочитал в политиката да коментирам явните обстоятелства. Те са следните. Господин Пеевски, господин Борисов и господин Кирил Петков бяха коалиционни партньори и имаха общо правителство. И носеха отговорност за управлението на държавата. Някой да обвинява БСП или някой друг, че имал контакти, че тези партии едва ли не разчитали на някаква куца, тайна и така нататък, подкрепа ми струва малко несъстоятелен. Що се отнася до колегите, за които става въпрос? Те са политици от 20-25 години и са политици от преди господин Пеевски да стане политик. Това мога да кажа. Добре, щом за вас това е важен акцент, оставяме го този акцент. Кой акцент? Но често от преди Пеевски политици. Да, и опитни политици, бих казал при това. Тоест, за вас такъв проблем, такъв казус, такова съмнение не стои. Така ли да разбирам? Изразеното от Дончева и Славчев. Аз смятам, че левицата в момента има регистрирани листи. Аз днес присъствах на регистрацията в Пловдив, където листата се състои от почти всички коалиционни партньори, които се подписаха под общо споразумение в София. До пето място в листата са представители на коалиционните партньори, включително кандидат кмета на левицата от последните местни избори за Пловдив. Така че в това отношение мисля, че не могат да се търсят допълнителни напрежения. В Пловдив казвате всичко е нормално. Не, в Пловдив левицата, БСП, Обединената левица отиват за победа на изборите. Добре. Стискаме палци. Ние също. Нали? Да. Обаче ГЕРБ ви пожела за партньор. Очаквахте ли, значи, доскоро бившия ви председател, пък и ваши колеги, включително и сегашния председател, са говорили, че с ГЕРБ не трябва да има никаква коалиция, че това е червена линия. Борисов обаче каза, че вече сте желан партньор. Заедно с Има такъв народ. А това окуражава ли ви, че в крайна сметка ще сте част от едно бъдещо управление? Аз смятам, че е крайно време българското общество да спре да коментира коментарите на господин Борисов. Защо? Защото лидер на най-голямата 20 партия. Години слушаме господин Борисов. Крайно време е българското общество да излезе на избори и да му вземе думата. Добре, но понеже според социолозите нещата вървят, че пак ще трябва да коментираме Борисов. Вижте, социолозите, когато започнат да се явяват на избори, да подреждат резултатите.
да пускат бюлетините и да ни обясняват как да се управлява България, тогава ще бъдат отменени избори. Тогава, нека да задам така въпроса. Да. Не знаем на кое място ще бъде ГЕРБ, но ГЕРБ казаха, че биха били ваши партньори. Че искат да са на първо място. Те искат да, Те искат да са на първо място, но че искат и вие да сте им партньори в бъдещето управление. Не, ние искаме да бъдем победители на изборите. Добре, и бихте ли направили общо управление с ГЕРБ? Вижте, те ви харесват за партньори. Господин Борисов харесва всеки. Левицата не е всеядна. БСП Обединена левица е формация с ясна платформа. Тя излезе преди няколко дни и ще имаме официално представяне на 26-ти в бившия хотел Шератон Балкан на нашата платформа. Тя няма допирни точки с тази на ГЕРБ, ако ГЕРБ въобще имат някаква платформа за управление. Тъй като платформата за управление на ГЕРБ е личното настроение на господин Борисов. По този начин, управлявайки се българска държава, стигна до тук. Ако българските граждани не са разбрали, че десницата ни доведе до това състояние, на нестабилност, на политически хаос, на нива на корупция, каквито бяха непознати в Европейския съюз, на разхищение на публични средства, ако всичко това за българските граждани е без значение, да продължат да ги подкрепят тези партии. Но ние искаме да кажем, че БСП, Обединена левица, е формата, който първо даде пример за коалиционна култура. Защото все пак различни партии, противопоставящи се на различни избори, намериха общ език и се подписаха под общо споразумение и под обща платформа. Това, което десните партии не могат да направят. Даже се бяха обещали да правят ротация на българските граждани и видяхме как завърши. Така че дори и от гледна точка на политическото поведение, на политическото присъствие, смятам, надявам се, уверен съм, че БСП Обединена левица е съвършен различен формат от това, което наблюдаваме през последните няколко парламента. Това значи ли, че отговор за бъдещето общо управление с ГЕРБ е не, няма да има управление с ГЕРБ? Вижте, общото управление с ГЕРБ за БСП е невъзможно. И Обединената левица. Невъзможно. Невъзможно. Няма как, няма на каква основа. На каква основа да бъде това общо управление? Да, на основата на общо разбиране, ами да, за реформата България в здравната система. Ми, че ГЕРБ направиха, стигнаха до там, че областните болници не можеха да си плащат сметките и бяха закрити. Това по време на техните управления. В резултат на тяхната здравна политика. ГЕРБ доведоха до там, че малките фермери в резултат на разпределението на субсидиите бяха принудени да фалират и бяха унищожени. Това е в резултат на политиката на ГЕРБ. Какво да правим с ГЕРБ в едно управление? Те отказали ли са се от това, което са правили? Аз не съм чул за такова нещо. Да кажат, ние се отказваме от досегашното ни разбиране, от досегашната ни философия за политика. В безпрецедентна демографска криза в България. Какво направиха ГЕРБ в това отношение? Нещо направиха ли? Дадоха ли нещо на майките, на децата, на младите семейства? Квадратен метър жилищна площ в София достигна космически цени? 3-4 хиляди евро. 5 хиляди евро. Ненормални цени. Кое младо семейство може да си осигури жилище? С каква заплата да го направи? Какво прави българската държава в това отношение? Нищо. Какво прави ГЕРБ? Усмихва се и ни обещава нови естакади, като старите вече не могат да поберат пътния трафик. Това е смешно. Добре, мисля, че разбрах отговора на този въпрос, защото на подадената ръка трябваше да има някакъв отговор. Чул го. След като тази подадена включени ръка не може да не държи нищо. Трябва да има поне един лист. Нали? Не може. Каква подадена ръка? За общо празната управление. Ръка на господин Борисов. Ми той е подал ръка на всички партии в България. До сега останава ли партия, на която да не е подал ръка? Какъв е резултат? Е, беше БСП, но явно какъв вече е. Какъв е резултат? Не, БСП, Обединена левица има друга философия за развитие на България. Не това, което е в момента. Защото това, което е в момента, не се приема от 90% от българските граждани. Социалните различия, рухналата на практика здравна система и факта, че трябва българските граждани да пътуват до София по някой път, за да получат квалифицирана здравна помощ. Съотношението в доходите между определени общини и областни центрове в страната към София е 1:2, 1:3 за една и съща работа, за една и съща квалификация, за една и съща диплома на българските граждани. Е, това какво е? Добре, и при това положение това беше почти същата политика или намерение, което заявяваше и Нинова. Откъде дойде конфликта ви с нея? И ваши, и на ваши съпартийци, и на други леви партии?
Тя говореше по същия начин. Аз мятам, че не случайно госпожа Нинова беше изключена от партия. Защо? Ами защото тя се опита да блокира създаването и на лявото обединение, и регистрацията на БСП за изборите. Тя влияе в момента върху кандидати за народни представители да се оттеглят от листите. И толкова смятам, ли е силна? Един изключен член на БСП да накара кандидат за депутата да се оттегли? Смятам, че поведението е осъдително. Като поведение на биш председател на партията, аз съм работил и познавам и други председатели, никога не са си позволявали подобно нещо, независимо от това колко са били обидени. Аз също съм имал поводи да бъда обиден от определени действия. Но това показва, но че тя има силно влияние в БСП. Но такъв тип... Един изключен член на БСП е силно влияние, да може, няма, да, оттегля, силно да, може влияние, да оттегля кандидати. Ако имаше силно влияние, нямаше да има БСП Обединена левица. Очевидно има влияние върху определени хора. Към финала на нашия разговор ще ви попитам, ще ревизирате ли напълно отношението на БСП и на част от левите партии към президента Радев? Такава заявка беше дадена. Мисля, че това беше една непродуктивна, непредизвикана от нищо конфронтация, която не беше разбрана от никого. Смятам, че дори от противниците на БСП не беше разбрана от това поведение към президента, който беше издигнат от Българската социалистическа партия. Вие не вярвате на версията, че той е баща на Продължаваме промяната, като контрапункт на БСП, като партия на Радев? Не вярвате в тази версия? Аз не мога да кажа кой на какво е баща в българската партийно-политическа система. Защото трябва да имам някакви факти за това нещо. Тези хора, очевидно, имам предвид от Продължаваме промяната, получиха подкрепата на президента в аванс на едни избори. Не мога да допусна обаче, че тежкото състояние, в което БСП достигна до 18 народни представители, се дължи на създаването на Продължаваме промяната. Това е едно елементарно обяснение. БСП влезе в тежка вътрешна криза в резултат на управлението на госпожа Нинова. Надявам се, убеден съм, че този период приключи. И има всички предпоставки да се тръгне по друг път. Благодаря ви за разговора.